нов герой. Неговото име е Мустафа, а хитът му ще измести Кен Ли и ще оглави всички класации. Give your life my way, baby. How about me no way? Are you me no say? How you see where you may? Baby love me give my how I knew you been now. I wanna baby wanna baby baby love me give my life. I wanna baby Още няма ли? Как се казваше парчето? Give your life me. Как? Give your life me too. Не разбирам. Той е от някой друг щат, не е от твоя. Може да ми преведеш? Не разбирам. Така, На кого е това парче? ами да подходим към гласуване. Ти? Аз съм да. Айде да ми... Аз съм твърдо да. Не сте да време, хора, аз си тръгна. Защо? Абе, виж, подлодяхте ли? Той не знае на кого е това парче, даже не знае как се казва. Кой го направи? Как го научи това И парче? аз не знам. Аз съм го чул. Кой го пее? Къде си го чул? На Запей музика първата. съм го чул. Само началото Кой? запей. Give you love me tea, I wanna make it rain. Да. Айде, ще дам $100, ако ми кажеш на кого е това парче. Аз съм на ръба да ти кажа. Аз не мога да разбера, то е просто елементарно. Слушай сега парчето, кое е. Кое? Дай сега пуши началото, дай. Дай. Слушай се. Окей. Give you love me tea, Била ми от тия. Дай I нататък. wanna make it rain. Бейби, бе. Дай нататък, дай. Are you ready now, refrain? I want it on the frame. This is wanna be. This is Baby, wanna be. baby, love me, give my new. Бейби, лова, give on you. Абе, как да се сещаш това парче, брат? Give you love me, baby. I wanna turn away. Back around. One evening I'll be my team of rain away. I'll turn her back around. I wanna baby, wanna baby, You gotta make me change my mind. Съобщете му решението си все пак. Аз казах да. Аз категорично казах да. И да, каза да. Той ще мине. И аз не мога да пропусна розовия цвят и аз ще ти кажа да. Аз ще му го дам червения. Тези инсинуации. Мустафа? Welcome to Hollywood.